Ей, Sunshine, аз се евиле. Ей, педагог горе. Ти си като скелет. Ай. Та шматка ли си? Ай, по Viber ме псуваш ли, бе? Ай, махай се от тука. Тогава се еви. Айде. И Габриела ще те дисне. Айде, Габриела, айде дисни го, айде кукни го! Защо? Защото да го кукнем. Айде! Айде да го купнем! Айде, кукни го, айде, кукни го, айде, псувай го, айде! Педарас, грозен, най-грозния на света, като едно прасе и като едно шматко. Ей, трябва да си като един контейнер. Педагог горе, не можеш да танцуваш. Ти се правиш интересен с тази делта. Педагог са грозен. Не можеш да летиш. Това си е добре, защото си педал. Еби се. Да ти е майката по-добре. Педагог са грозен. Ти ме псуваш. В Вайбера. Не ми пука. Някой да те блокне. Ти псуваш. И после му звъни спамкъл. Спамкаринг. Ти се тъбъм. Homeless man. Пара грозен. Айде, ще си размена скина като един контейнер и като тебе. И ти си много педарас грозен и ти си едно палячо. Педагог грозен, който се еби с майката путката. Еби се. Да те еба майката грозен. Той е фънк. Е по-добре от тебе. Та fucking бум! Пламен педала, който се ебе с майка ти. Соп. Безмислен соп, който се ебе с майка ти путката. Ти си много грозен. А това си и ти, когато се режеш тая преня, дето някой направи сега. Тия направи педала грозен. Така? Айде, пърди! Педарасуп! Пидарас туп! Суп! Безсмислен суп!